Вей, Йовке, ти проследи срещата на върха в Брюксел. Какви решения бяха взети на нея? Здравейте! Европейските лидери вече се разотиват от Брюксел, но резултатите от срещата ще можем да разберем не по-рано от неделя, когато германския канцлер Ангела Меркел ще говори подробно по това, което лидерите са се разбрали тази нощ с турския президент и с турския премиер. Това, което до тук е ясно, че европейските лидери са приели по принцип плана за споразумение с Турция за спиране на потоците мигранти от Европа, който Европейската комисия предложи на турския президент Ердоган по време на неговото посещение в Брюксел преди 10 на дни. Точните параметри на плана обаче те първо ще се договарят. Ангела Меркел каза, че ще говори с турските ръководители, включително от кога ще може да се прилагат тези мерки. Иначе европейските лидери се разбраха, че ще трябва да се дадат повече пари на Турция, за да подобри условията в лагерите, да задържи бежанците и да не пропуска нови вълни към Европа. Знаете, че Европейската комисия предложи на Турция 1 милиард евро, но нуждите на Анкара изглежда са поне 3 пъти по-големи, защото в момента се търсят спешно 2 милиарда и те ще дойдат от бюджетите на страните членки. През следващите няколко седмици очакваме да научим точните суми, които всяка от държавите ще даде. Друго, което са се разбрали европейските лидери, е да се ускори процеса на сваляне на визите за турски граждани, които желаят да посетят шенгенски държави, като е възможно това да стане още от следващата година, като се започне първо с бизнес пътуванията. А има ли повече яснота около другата най-дискутирана тема – горещите точки, които се очаква да бъдат създадени? Наистина, горещите точки са били в центъра на дебата. Те са вече 11, 6 в Италия и 5 в Гърция, но де-факто работи само една. Проблема е не само чисто мястото, където да бъдат държани бежанците, докато бъде решена тяхната съдба, но и липсата на достатъчно хора, които да охраняват тези горещи точки, както и на експерти, които да осъществяват интервютата с тези кандидати за убежище, за да може тяхната участ по-бързо да бъде решена. Ето защо европейските лидери се договориха да изпратят от всеки от своята държава по колкото може общо около 1000 граничари и други експерти в тези горещи точки, за да могат те да започнат да работят ефективно и да започнат да се преразпределят бежанците, както те се съгласиха по-рано. Ако не се лъжа, след срещата стана ясно и че Frontex ще получи нови и по-разширени възможности и правомощия. Да, така е. Постигна се договореност в следващите месеци Европейската комисия да предложи нов мандат на Frontex. Най-важният, мисля, и за нас елемент от него е, че Frontex ще може самостоятелно да взима решения за връщането на незаконни емигранти, на хора, които нямат право на международна закрила, защото бягат от войни, обратно в родината им. Така ще се улесни, ще се ускори и този процес. Разбира се, Европейския съюз му предстои още да договори изпълняването на споразуменията за реадмисия. Това е едно от нещата, които е в плана за действие с Турция, за да може Турция да приеме обратно нелегалните имигранти, които влизат на европейска територия от Турция. Също друг много голям проблем, който мисля, че е интересен и за България, предвид колко много афганистанци идват
в България, е какво да се прави с афганистанците, тъй като споразумението за реадмисия не работи. Много е трудно да се връщат те. От друга страна, афганистанците не са включени в тези 160 хиляди души, за които беше договорено да бъдат преразпределени между страните членки, а техния брой е много голям. Така че държавите, в които те идват масово, за съжаление, знаем какво се случи тази нощ на българската граница и то беше свързано именно с афганистанци, са оставени в момента сами да се справят. Аз точно това исках да те попитам. Дали има някакви коментари, имаше някакви коментари в Брюксел за инцидента на близо до българската граница? Да, имаше. Премиерът Борисов е разговарял по този въпрос с председателя на Европейския съвет Доналд Туск, който ни каза след това, че България може да разчита на всякаква помощ, от която се нуждае от страна на Европейския съюз и че в тази посока и решението на Европейския съвет да работи в бъдеще за създаване на Европейска гранична служба, която да помага на националните власти, защото е вярно, че през последния месец всички служби регистрират намаляване на потока на бежанци, но лятото идва. Така че новите вълни ни очакват. Исках да те попитам, понеже стана ясно, че срещата няма да бъде двудневна, както беше планирано първоначално. Защо се случи това? Защото беше изчерпан дневния ред по-бързо от колкото се очакваше. Явно дискусията е вървяла достатъчно бързо, че европейските лидери даже са успели да обсъдят с Дейвид Камерън на неговите точки за оставането на Великобритания в Европейския съюз. Но разбира се, основната тема е била справянето с миграционните вълни, финансирането на усилието, което трябва да се направи, за да бъде включена Турция и как практически да работят горещите точки, тъй като знаем, че едва 20 души от 160 хиляди договорени вече са пренасочени в други държави. Какво да се прави с тези, които не желаят да останат в държавите от Източна Европа, където бъдат преразпределени, което е и наш проблем. Ти спомена британския премиер Камерън. Каква е в момента позицията на Великобритания? Неофициално, тъй като официално не се казва. Великобритания е една от причините да не се постигне голям напредък по предложени от Европейската комисия постоянен механизъм за преразпределение на бежанците. Няколко страни от Източна Европа, Вишеградската четворка, са подкрепили Великобритания в това, че нека първо да видим как ще бъдат изпълнени решенията за презаселването на тези 160 хиляди души, пък тогава да мислим за постоянен механизъм. Тоест, британците за сега не желаят да се включат в това квотно разпределение. Те, както знаете, предпочитат да взимат бежанци директно от лагерите край Сирия. Добре, благодаря ти за този разговор. Явно ще очакваме повече новини от срещата в Брюксел на лидерите на страните от Европейския съюз в неделя, когато германският канцлер Ангела Меркел ще бъде в Турция. Ангела Меркел ще бъде в Турция. Европейските лидери ще научат от новините и ако тя им се обади по телефона за резултатите, защото в неделя няма да има ново събиране в Брюксел, поне така се надяваме. Добре, очакваме новините тогава от Ангела Меркел.